Така, здравейте хора, пак сме тук с F34-ката, която кара маслото в антифриза. В момента прочистваме пак системата. Тук пак се е събрал гняз от преди. Предстои ни в момента да разглобиме пак всичко. В момента съм сам. Да изкараме пак всичко, да промиеме пак системата. Вчера съм налял добавка за прочистване на охладителна система. Предстои ни да изкараме пак казанчето, пак всичките маркучи, пак радиатора и перката, да промиеме всичко хубаво, пак да налееме вода, пак да източиме и така, докато самата гняз вече я няма по системата. Първо ни предстои, аз съм махнал капачката вече, източил съм малко от гнястта, която е вътре. Първото нещо ще махнем казанчето. После ще махнем, ще откачим само от тази страна маркуча за обратното. Тези скоби, знаеш как върчат по принцип, трябва да внимаваме с тях. Така. Трябва вече казанчето да се е разкачило. После тук имаме един пак на бърза връзка. Пак с тия ганни скоби. Внимаваме, защото хвърчат. Ето сега, например, това ми остана в ръката. Така, маркуче съм изкарал. И казанчето е навънка вече. Също нещо е да махнем кутията на въздушния филтър. Първо ще махнем буксата на дебитомера. Така. Тук отдолу има още един маркуч, който влиза към въздушния филтър. Би трябвало да си излезе вече всичко. Аре бе, какво те мъчи пък тебе? Така. И кутията на въздушния филтър вече е вънка. Ще разкачим от тая страна. Така. И този маркуч вече е навънка. Следващото, което ще направим е да източим от най-долната ниска точка на радиатора. Тук е малко гадно, защото скобата се пара надолу. В принцип най-хубаво е на канал, но аз не искам да правя всичко в мръсотия пак вътре. Тази скобичка сега ще оправим. Изкараме и маркуча от термостата към радиатора, който е. Малко са гадни тия маркучи, ама няма как просто. 1 hour later. Абе, тия маркучи направо си едно са заварени, човек. 5 hours later. Ужас. You want Asgard? It's yours. Whatever game you're playing, it won't work. You can't defeat me. Два маркуча да се разкачат. Най-долната точка е това, който е към термостата. След това ще извадим перката и след това радиатора се излиза. Please! Please! Бати букука, човек. Ще изкараме маркуча към термостата. Бръкни оттам с скобата. Изкарай го навънка направо.
защипи скоро. Дай го тук. Я ела само ми помогни да изкарам този маркуч. Stop it. Get some help. Я го виж вътре. Так, ами, ти можеш да изкараш маркуча и да почваш да ги миеш. Аз ще се оправя тук. Това маркуч е най-ганен от всички. Така. Скобата е излязла. Трябва и маркуча вече да си излезе. Много е тясно тук, човек. Много е тясно просто. Така. И това маркуч ще излезе. Почна от радиатора да си излиза течност. Давай, ще излезе. Нагоре, надолу ще излезе. Още малко. Още малко. Още малко. Майко, купана. Трябва да я махнем направо тази скола. Чакай, само не да дърпаш толкова, че ще изкараш перката направо. Нагоре, надолу. Аре, бе, да еба. Ба! Ти маркучана бам, брат. Тева. Пойта семка Тева. Ще изкараме и перката, трябва ни Т25 за нея. Така. Така. Перката е освободена. Така. И перка. Я дръж радиатора, само че ще падне. И перката е навънка. Малко накриво трябва да излезе. Малко с чалъм. А стой, бе. Сега да видим момента ти да изчезнеш тука. Ента щупим. Така. И радиатора е навънка вече. Ето ти подарък за Гергьовден. Всички маркучи са разкачени от към радиатора. Добре, то защо е станал те? Защото пак по системата им. Таман за една фили. А защо не излизат? Ще излиза, ари, бе. Дръпни се. Ще излиза, че ги ма. Мръсна ще ги има. Ей, че са шимнах да ева маркучите му с... Тук всичко е лешник. Го сглобим, ще налеем. Аз съм взел още едно за изчистване на охладителна система. Ще го налеем, ще го покарам 15-20 минути, ще видим как е и пак ще го източим.
Така, измили сме всичко. Сега по обратния ред пак всичко ще сглобиме. Ще напълним отново с охладителна течност. След малко ще се включим, пак ще видите.